изборите за общински съветници и за кметове на 27 октомври имате право да гласувате. Ако сте български гражданин, навършили сте 18 години към изборния ден, имате регистрация по постоянен и настоящ адрес на територията на страната към 26 април 2019 година. И поне единият от адресите ви е в общината или кметството, където ще гласувате. Не сте под запрещение и не изтърпявате наказание лишаване от свобода.